Анджелинки, къде си ти? На въртолета ли тати? Да. Добре, айде след малко ще видим висок. Е? Искам на този въртолет. На кой искаш? На другия. На полиция, на тя... Те ли са ало, са... Са ало еликоптер, еки полиция. Къде графи? Полиция ли? Да. Айде, окей. Ела, пигина си полиция по графи. Аз се намия. Кой, едва те ли са не си? Едо, сигура? Остало? Хате, хате пигин ли го пиша? Айде на въртолечето тати. Ще направя снимка отдолу. После като се качеш, като си зачули? Не, не само горе. Еми няма на всякъде. Айде Яна да видим там. Так. Айде дай. Ела. Давай, Анджелинка. Управлявай въртолета. Махай без ръка, махай без ръка. Махай без ръчичка, браво. Махай с ръчичка. Виждали са въртолечето? 1 април в Глифада. Въртолечето. Идваме от Амфили, Ламия. Анджелинка? Къде си бе, тати? Анджелина, къде? Анджелина, къде си? Къде е Ана? Ана, къде бе? Къде си бе, Анджелинке? Започва да слиза. Анджелинки, хареса ли ти това? Хареса ли ти? На друго повече няма мъчо. Не, не, един път по това. Стига толкова, стига. Не, един път. Стига ти толкова. Стига ти толкова. Много си нахална. Я не съм победни. Майка скандра. Е, стига толкова.
Ние ги направихме богати тия, бе, днеска. Това! Ще не само това. Давай, излизай, ще отидем в Перея. Ще не само това. И няма да си запазим правото за Перея. Там може да има нещо хубаво, без да го знаеме. Давай. Тръгваме, ми моето момче. Ако трябва, утре ще се върне пак. Да, моето момче. Ако трябва, ще се върнем пак. Не. Ще се върнем пак, ако искаш. Ако искаш, добре, чао. Да скачвам.